Здравейте на всички, аз съм Страйкър и това е пети епизод на Minecraft Survival. И да, в този епизод мисля да се фаним някакви животни, нали, крави, прасета, деко кошки вече имаме. И разхождах се да видя дали има някъде крави, ама нещо няма. И сега първо, аз вече сложах да се пече. Едва се намеря къщата. Сега, да, имаме вече диаманти, ето, както видите. И ще изсечем ето тези дървета, където са пред къщата. Трябва да ги изсечем, защото просто не мога мина от тях направо. И някои са големи, затова че ще отнеме малко време. Ето както ето това сега е голямо дърво. И да, ще отнеме малко време. Само си бутна малко микрофона, ето така. Мисля, че така ми ще чути по-добре. И да се намаля малко звука. Музик сетинг, след тук. И да. Обто станало вече, аз стоям да легна. И да. Аре бе, лягай. Така. И... да. Овце ми са, да не се фара. Да, ще взема и овце. Ама не знам къде ще ги държа точно. Май знам къде вече си измислях едно място. Само да изсеча тия дървета. Еми, да. Ще не е малко време, защото тия дървета все пак... те всички са от големите дървета. Аре бе. Аре бе. Сега се скача малко да изсеча това. Нагоре няма ли повече? Ето има, още. А ти големите дървета. На дървото се качих. Само лицата ще ги чупя така. Ето тук има още. Така, ето това трябва да се изсече също. А не. Аре бе. Така. Тей. Това май е по-малко дърво, мисля, че. Да, това е малки дървета. И бая дърво ще съберем, както виждате. Защото е много голямо, нали, доста дървета. Не, те са баяш много, все пак са големи дърветата и пада доста саплинги неща от тях. Спах саплинги неща, ето както видите това, това е голямо дърво. И да. Ето съберем и тук. Така. И ето тия тук също. Аре бе, колко един стак дърво. Ще отнеме някъде не толкова, да. Така. Много дървета съм насадил и аз бе. Аре бе, много голяма скука и само с тия дървета да се чупят. Трябва по-бързо става работата. И трябва да се направи фермичка за такова, нали, за дървета. Майко стак вече, стак дърво. Много дърво вече имам. Сега ако имах тимбър мод, ще е по-лесно. Мисля, да, и казах в следващия епизод, че ще имам Remedy Map. Не можах да го направя, защото още не е излязъл за 1.7.2. Има го само за по-старите версии. Има го само за 1.6.4, пък аз... ако сега запозна на 1.6.4 ще ми се бъгне тук всичко, байомите ще са бъгнати. Да, затова по-хубаво ще изчакам да излезе и за 1.7. И мисля, че нещо дърветата няма да укапят. Ето тук има още дърво, което трябва да се махне просто. Да. Ето така. Опа! Тей. И това тук ще го оставим, то няма смисъл. Много саплинги бе, много саплинги опадаха. Аз с 6 саплинга направя, гледайте, цяла гора. Охо, много бе, много. Да, и с това дърво ще си направим фенсове. И мисля, че знам къде ще ги държа тия овце и всичко. Там овце и... Даре.
И по-точно ще направим такива фенсови от кабелстон, защото такива ще ми трябват. Ето аз имам 30, обаче 30 май няма ми стигнат, като гледам. И да, да направим и така. И сега да тъй и тук май ще ги гледаме, да. Ето тука. И така. Или не, това не така. Така не е хубаво. Защото тук не изглежда просто добре. Ще го направим както си е, нали, те с оградата ще го фаним, ето тук. И така. И това тук трябва да го махнем просто. Защото пречи просто на оградата. И така може да влезе всеки, който си иска вътре. И да, това не го искам. Нали, зомбите, да не влизат зомбите и такива неща. И скелети. Или крипъри най-много да не искам да влизат. Ето това тук ще го махнем. Те две купчета. Аз мога да си влизам, нали, важното е зомбите и крипърите и скелети да не влизат. Аз ще мога да си влизам така. Мисля, че ще го направим до тук е така, ще да. Това стига. Ей така. Ей тей. Опа, гледай какво става тука. Колко много саплинги. Една ябълка ни опада обаче. Не е там горе, ма. Ох, майко, колко саплинга имаме? 33 саплинга. Майле, много бе. Да. Сега правим същото тук. Само че дърт. Имам добре. Да направим с това тук. Нали да е равно. Така. И етей. Така. Така. Тук това ще го оставяте и. Ето както ето няма да ме стигне, тъй че ако имам още дърт, може да запуша и тук е това. Рекичката или язовирчето, така ще го нареча, за да бъде по-добре. Дърт имам 30, не, стак е 30, да. Стак е 30 ще ми стигне. И опа, целия айран се опече. Слагаме голд. И да продължим, значи. Опа. Така. Не така, бе. Да може да не... Отвътре, ако сте направено ето, не може да се гледа тези кравите, не са толкова умни, че да излязат. Така, да. Сега... Не, това, тук не трябва да бъде така. Щом ще от тука. Тук така. Значи трябва ето това тука да го изравним. И ще мисля, че ще запушим ето тая река. Язовирчето, дето това язовирчето не ми трябва. Така и. Така. Е така. Не, да искам да стане право, да може да не е тук дупки и всичко. Е така. И да. Е така. Ето вижте, изравних го. Чакайте само да направя. Да го изравня още малко, защото не мисля, че това ще стигне. Опа, нямам повече дърт. Е така, ще го изравня. Това май ще стигне. Това дърво трябва да го махнем. И да направим още и фенсови.
такива cobblestone fence. Ето така. Мисля, че ще стигнат 5 по 5. Не, тук станаха 6. 5. Така. 30 фенса. Ще стигнат, да, те ще стигнат, трябва да стигнат, не може да стигнат. Така. И тука. Ете. Да, готово, ето. Както ете. Тей. Хора, върнах се, трябваше малко да спра клипа. И мисля, че това тук, да, така ще бъде. С овцете и с кравите. Само да направя, нали, да мога да ги вкарам после. Ето тук. Ето така. И сега ще отида да видя. Взема жито. Прасета. И мисля, че тук ще са прасета и крави, тук ще са кокошки. Аз пък прасета и крави, овце и крави. А на другото ще са кокошки и прасета, защото те са по-древни животни. Да. Става малко по-бързо вечер. Той още така пиче. То готово е. Аз нямах още малко айрон. Ето така. Аре бе. Почва става вечер. Другата кокошка къде? Ето я. Или? Това ли е тя? Не. Ще ударя с ръка. Опа. Това след тук го тъпках, после ще го правя. Или още сега ще го правя, защото не искам така да го гледам. Да. Аз съм бил на... аз съм бил през цялото време на изи, бе. Завия дали са снесли някакви други яйца. Или само едно. Само две са снесли. Добре. Бях тогава да легна. Така. Да. Сега ще си взема малко жито. Аз имам ето. И морков. Ето. Да, и ще отида да намеря прасета и крави. Да. Ще тръгна нататък, не знам. Аз нататък, защото гледах вече нямаше никакви прасета. Значи прасета май имаше не само крави, ето. Дано да не е само една. Но съмнявам, защото те винаги са по няколко. Аре, сквит. Дано да са... Да! Оха, добре. Ари, идвайте. Айде, още, кой още? Аз ще ги събера всичките. Така, още крави. Още ти. Тук и прасета има. Така. Ще обера и тия тук да сменя. Идвайте, айде. Бързо. Така. Айде. Така. Бая крави. Всичките май са това, или? Да, това са всичките крави. Айде. По-бързо. Тук не мисля, че... Това какво е това, бе? Добре, не е равин. Викам равин, ли ще да го видя. Там има една крава, ама нищо. Една крава сега. Те могат да плуват, това е добре. Те не са като конети поне. Така, ари. Пезе водата. Бая кравички сте. Айде. На сушата. Айде, извайте те. Айде. Не е там, удари, така. Пак ще наложи май да плувате тук. Това както само да го махна. Те не са... Идвайте. Айде по-бързо. Тук ти го направях това. Трябва да го оправя. Да не е равно. Айде. Още тя ударя. Тях с малко ще има щура. Айде. Така.
Давай, айди още малко. Айди ти. Така. Имам крави вече. Те тук ще ги избия. За кожа. Трябва ми кожа. Трябва ми много кожа. Добре, този дърт тук ще го правим ето това, защото не мисля, че е много красиво така, а не мисля, че изглежда добре така. Да, и ще обера първо това дърво. На ръка, да, защото нямам нищо друго. Айде. Сега ще иде и за парцетата. Айде, давай. Така. Тук ще го, ще го правя. Опа, викам, май не мога да излезат или? Да видим по някакъв начин. Да го ги накарам да излязат тука. Аре, елати. Опа. Май могат или? Не са толкова умни, добре. Сега да ги размножим. Опа, още. Такова. Да ги размножим малко, защото... Нали да ги размножим. И така. Още яйца има ли? Така. Не, кокошко, няма. Ти още... Така. Опа, чакай, искам да вляза... Аз едва влизам. Аз не съм се наял, бе. И сега чудя, що не мога да вляза. Аз не мога да вляза както трябва, пък те иска да излязат от тука. И тая с тая. И другата си е сама. Така, сега да чуем за прасетата. Да. Май овце няма да ми трябват, не мисля. Или ако... Или да, и овце ще си взема, защото... Мисля, че ще ми потрябва да... Да. В този епизод само такива крави, прасета ще вземем. Или ще довлечем. Къде са прасетата, бе? Къде сте прасета? Е там. Ето ги. Ади. Моркови имам ли? Имам. Айде, идвайте. 2 прасета ми стигат, айде. Те хубаво, че прасетата са по-бързи. Не знам, по-бързи са, видите ли? Айде, по-бързо. Движение, айде. Давай. Айде. Хубаво, че са, нали викам, хубаво, че са по-бързи. Вижте, кои са бързаци. Айде. Тия парсета за храната винаги са бързи. Ари, идвайте, бе. Ари, бе. Ари, давай. Давай още малко. Още малко остана, айди. Айди. Така. Айди, давай. Айди. Идвайте, айди. Така. Сега. И да вкараме и парцета, викам. И ще отидем за овце. И да, аз знам къде има овце, защото оттам си взех и за това. Оттам, където сега ще ходим за тези овце, си взех и за леглото, нали, овцете. Да се направи легло. И да. Сега газ към овцете. Те са там в селото. Бяха там. Те си спомням, че бяха в селото, но не знам сега дали са още там. Ако няма овце, нищо, аз много не би трябват овце, ама аз сега ги вземам нарочно. Опа, те няма селени вече. Има, чувам ги. Има там 4, още 5. Ето тук са овцете. Айде вече. Айде, 3 овце.
Аре? Аре бе! И ви, те са толкова бавни като кравичи. Аре? Аре бе! Опа, трябва да ям... Айде. Този епизод пак само такива глупости правя, само нищо не строя, но са само някакви тука овце. Айде, давайте. Айде, давайте, айде. Така... Айде. Трички. Дай. Айде. Вижте им само очите, гледайте. Вижте просто как гледат. Айде. По-бързо. Та съм... Ай, тъпа овца, бе. Удари се на той. Айде. Опа, то, както да го махна, че колкото са тъпи, ще се ударите в кактуса. Айде. Аз сега ще побързам малко. Ще ги оставя тия тука. Така, да седат тука. Тей. Ще отида, ще сложа едно дърво. По-точно две дървета, така да може да се качат. Ето ще видите, ето така. Да може да се качат. И това време ще похапна. Така. Ти сега ако ги оставиш там, тия втете му тия до утре там ще стат. Ари, дайте. Айде. И у нея също черната овца, ари. Айде, айде. Давай, давай. По-бързо. Ей, аре, май вече и овце имаме. Мисля, че и двете ще влядат. Ако влядат само две, все пак. Нищо не е. Дали пак ще е добре. Как излезе тая крава? Как излезе това? Аре, вътре. Айде, идвайте, бе. Бе, те са много тъпи овце, бе. Така. Айде, ела тука, ела тука. Не знам как е излязла, вече... Мисля, че ще го правя това на два етажа, да не излизат. Да, това май ще го направя също. Ми хора, сега само да чупя яйцата и да косапа на някои пиленци, това ще е доста яко. Аре бе. Няма. Еми жалко. Ще направя така за всеки случай да не излизат. Ей, тук е така ще направя. Аре, давай. Така и така, ето. Тук също. И от другата страна. Аре. То си направим тогава тъй. И от тук да го направим. Дай се и... Така. Само да направим, нали, въртички да влизаме вътре. И тая... Как влиза? Как излизат, бе? Как излизат? Как? Не мога да ги разбера. Как? Я искам сега да видя да ги пробвам. Има някакъв бъг тука. Не мога да излиза така. Как не мога да ги разбера? Ева си бъгнати ти в фенсите, бе. Това са бахти бъгнати фенсове, направо. Добре, мисля, че това ще е за този епизод. Да, аз бях Страйкър и... Да, това беше пети епизод и четвърти, пети. И да, аз бях Страйкър и чао!